Здравейте на всички, аз съм Цвети. Понеже отдавна искам да стана маникюристка, но живея в чужбина и си търсех онлайн курс, който мога да запиша. Естествено, намерих го в интернет. Базов онлайн курс на Таня Ангелова. Реших да запиша този курс, въпреки че от началото бях много скептично настроена към него, защото е онлайн, все пак. Но в последствие останах впечатлена от видеята в този курс, които са направени доста подробно. Обяснено е всичко разбираемо за всеки. Мога само да кажа, че курсът е направен перфектно. Относно учителката Таня Ангелова, тя е невероятен човек. И като учител отговаряше през цялото време на всички мои въпроси, изяснявахме всички мои грешки, отзивчива винаги беше през цялото време. И мога да кажа, че хубавото на този курс е, че достъпът до него е неограничен, може да влизате когато си поискате, занапред в времето винаги. Благодаря ви за всичко от сърце. Надявам се да има все повече и повече хора амбицирани, които да се занимават с това нещо. Благодаря ви.